С нощи кухнята на Мастършеф се раздели с още един истински гладиатор, сръчната майка и домакиня Цветанка. Още в началото на шоуто тя впечатли журито със своя милфиой десерт, но на финала пресоли праза и се раздели с престилката, да си припомним. Неочаквано всичко при мен върви по план. Един от вас успя да ни приготви ястие, което ще помним дълго. И заслужено получава своята престилка. Цветанка, това сте, поздравление. Никой ли не иска да види какво има от четвъртия? Ай, аз ще разпомня. Айде, айде, айде! Баничките са ми готови, даже. Баничките сте готови? Браво! Браво, тети! Ето сега един холандес на бързо връхва ми и съм готова. И един бърз холандес. Да. Тук вече шеф Токиев ще го дариш в земя. Цветанка, заповядай. За 30 минути направи начин, като други участници правят за един час. Благодаря ти. Знам какво правиш, но в момента му придаваш вече много кофти аромат. Успех! Пътешкия дроб и филето наистина си ги опърлила на тигана. Мерси. В тази задача ще научите, че с лесно достъпни продукти може да се приготви много сложно ястие. Никога не съм готвила конфитиран жълтък, но се надявам да се справя с това. Айде, цвети! Колко цвет сложи в майонезата? Ами, една супена лъжичка. Праза ми е солен. Мерси. Участникът, който си тръгва от Мастършеф е... Цветанка, това си ти. Цветанка, ти наистина си забележителен хоби готвач. За съжаление, ще трябва да се разделим. Време е да свалиш престилката. Тя е майка на три деца, отдадена домакиня и изкусен кулинар. Би трябвало да е подготвена за всеки стрес тест, но за съжаление този път не го мина. Здравей, добре дошла. Цветанка, слава от Мастършеф вече при нас. Цветанка, здрасти. Дето нали, сълзи в очите имаше при раздялата ти с Мастършеф. Сега също се прочувства. Какъв беше за тебе този момент? Ами защото там създадах наистина много искрени приятелства. Много, много мили ми бяха всички. И затова ми беше много трудно. Наистина исках да остана още малко, да мисля, че можех да покажа още много от себе си. Но... Доволна ли си от това, което успя да покажеш? То не е лесно да минеш през всичките ти изпитания. Мисля, че да. И всеки детайл се оказва решаващ в един момент, както в твоя случай. Да, наистина. Просто... Може би не прецених правилно ситуацията. Реших, че и този път ще успея да се справя, защото аз наистина съм доста бърза и правя всички неща. Тоест малко самонадеяна ли беше? Да, малко, може би наистина бях самонадеяна. Какво научи от шоуто така най-важните неща, които... Научих много нови кулинарни техники, много различни неща, свързани с кулинарията, различни продукти, които никога не бях се сблъскала с тях. Като миди се ежак, не знаех как се чистят, как се готвят, как се отваря стрида. Много такива интересни неща за мен, поне специално. Какви отзиви получаваш от хората около теб, които те гледат? Ами повечето хора много ме подкрепят. Аз по принцип съм доста притеснителна и много се притеснявам, че ще се изложа, че няма да се справя. Винаги съм... критична към себе си, че не мога да се справя добре. И може би това не ми играе добра роля. Да, видяхме, че в куп ситуации се справи много добре. Така е, но винаги се подценявам, знам това и може би трябва да поправя това нещо в себе. Шеф Токиев накрая ти каже, че си забележителен хоби готвач. Да, благодаря му за което. Беше наистина за мен една чест да готвя с такива хора. Там се запознах с изключителни кулинари. А твоите домашни, лесно ли те пуснаха мъжът и децата да те няма толкова време вкъщи? Защото участието в Мастършеф е много сериозен ангажимент. Да, наистина беше доста сериозен.
Мъжът ми наистина трябваше да е доста организиран, защото трябваше цялата организация покрай децата, дори и самото писане на домашни, взимане от училище, трябваше всичко той сам да извърши. Аз вечер, след като се прибирах, готвих, за да имат те вечерта да си сложат на другия ден вечеря и така. Тоест ти си била в един почти 24 часа в режим. Общо за това така се случваше. Примерно слягам си в 2, ставам в 6 и така. А като един истински шеф-готвач. Как издържа, да? Ами, може би бях се мобилизирала наистина много. Изключително много се бях мобилизирала, защото тази сутрин наистина едва останах от леглото. Толкова явно адреналина ме е напуснал и бях супер изморена. А по принцип как се справяш? Ходиш на работа, на пълен работен ден, имаш 3 деца, готвиш активно вкъщи всеки ден? Просто може би много организирана с съпруга ми. Разделили сме си нещата покрай децата. Той се занимава основно с тях, да пишат домашни, докато аз приготвя вечерята. След това, нали, големите вече сами се къпат, но малкия той го къпи. Преспиваме ги, четеме книжки, вече оставаме батката и каката да четат книжки. И така. Кой ми е чинито вас? Мялната. Чудесно. А кой е зарежда? Защото ние от сутринта... Кой е зарежда? Аз се зареждам. Това не ти създава проблеми? Не, не ми създава проблем. Даже дъщеря ми бях научила, докато... Викам, поне заредете мялната, за да не се прибера нощно време, да е пълно и тя... Милото, тате, трябва, мама каза да заредим бялната. Колко е голяма тази твоя толкова отговорна дъщеря? Мина 8 години, но наистина е много отговорна. Тя беше поела, може би, половината от моите задължения. Слагаше им вечерята, дигаше им масата. Не съм очаквала, че е толкова отговорно дете. Дълго сте ги чакали вашата дечица с мъжа ти. Все повече двойки в България се сблъскват с този проблем и много често той води до криза, включително в отношенията между двамата. При вас как може мина този период? Не беше толкова дълго. Ние бяхме наистина много години заедно. Може би късно решихме да имаме деца, но целият процес по самото инвитро беше, може би, нямаше и 3 години. Стана от първи път явно. При мен бил е проблема съвсем малък и нямаше някаква криза, не съм се чувствал. Преди инвитрото стана просто по естествен път, дълго време ли опитвах? Не, не сме, защото аз знаех, че имам някакъв проблем и бяхме решили направо да се, нали, да се запишем част при съответния специалист по стерилитет и за да няма губене на време. Да. Близнаците ли бяха първите? Близнаците са първите, те са момче и момиче. И след това, изведнъж ненадейно, се появи и третия, който му каза, че ние искахме да имаме 3 деца. Аз казвам на съпруга, мисля, че нещо ми е лошо. И так, някакъв вирус е хванал. Ама викам, да не е 9 месеца този вирус. Вируса на живота. Да. И той така си го казва. И затова сега нашият бомбон, както му казваме ние, е най-глезаното дете според мен. Макар, че е трети. Ние прекъснато говорим тук за гледане на деца в България и за трудностите, които съпътстват цялата тази работа. 3 деца. Как се гледа действително с 3 деца с хора с нормални професии? Нали? Да, не сте предприемачи, не сте строители, не сте бизнесмени, не сте в IT-то. Съвсем обикновени граждани сме. Доста е трудно. Ние нямаме баба, която да ни помага. Изключително сами си гледаме децата. Единствено лятото, майка ми ги взима и в едно село до Пловдив седат там и цяло лято прекарват там. Mm-hmm. Но се организираме. А с парите как се оправя на такова семейство с 3 деца? Какво работите ти и съпругата? Аз работя в една търговска фирма, която предлагаме консумативи за шевната промишленост. Работя по специалността си. Mm-hmm. Завършила съм текстилна техника в Техническия университет. Мъжът ми също работи по специалността си. Той продава машини за текстилната фирма. А, вие сте в един бизнес? В един бизнес, да. Да, и там имат общи теми за разговор. Да, и там имаме общи теми. А за схраненето как се оправят децата? Ние с Деси много сме любопитни да разберем. Ти казваш, твърдиш, че децата ти обичали много плодове и зеленчуци. Наистина много. И как па сега стана това нещо? Ами, според мен един родител създава навиците на детето си как да се храни. Много ми е чудно, когато един родител каже, моето дете не яде плодове. А вие ядете ли плодове, питам аз. И те казват ми, не, е как да яде тогава? Добре, какъв пример имаме? Контра, мен цял живот нашите са яли плодове пред това. Майка ми е белила даже плодовете, всичките само и само да. Аз не пипам плод. Ми не знам. Значи ето примера, да. Не работи. Може, да, може. Но смисъл, може би сме по-настоятелни, много им говорим.
Те не ядат месо, примерно, моите деца. Това ми е... Защото не искат? Или не, ядат много. Не, предлагам им. Няма нещо. Аз им готвя много разнообразна кухня. Не се съобразявам с това, че те не обичат, примерно, магданоз, не им харесва черния пипер или не им харесва нещо. Казвам, така съм го сготвила, ако искате и аз ще, ако не... И има ли случаи, в които той казва, те казват, да, не, няма има да има. И тогава какво правиш? И си лягат гладни. И бият ли? Не, просто си лягат гладни. Просто винаги има салата, винаги има плодове. Малки яде, основно домати, краставици и сирене, но наистина едат много сирене, много мляко и така. Е, чудесно, това е късмет. И ние искаме нашите. Забранени храни у вас има ли? Не. Включително сладките там, така наречените junk food. Не, не. По принцип в нас не се купуват такива неща. Предпочитам аз да ги направя. Нали, правя им бисквитки, соленки, но не ги купувам от магазина. А просто... когато са навън? И когато са навън, когато са на някакви рождени дни, няма начин. Но с мен и с баща си навън, няма начин. Забрави да взема чипси и нещо газирано. Да, абсурд. Добре, да видим сега какво ще ни покажеш на нас. Ние обичаме тортички и сладкишчета. Да, ще ви приготвя една мини павлова. Аха, целувчена. Да. Тортичка. С крем, да, с целувки. Сега, тук ни е основният блат от целувки, разбира се. Да. Който е белтъци, захар, малко ванилия и лъжичка на шесте. Крема е от, малко съм си го, от сметана и, от сметана и маскарпоне. Вътре нещо виждам. Ванилия, крема. Бургундска ванилия. Ага, настъргала си бургундска ванилия. Чудесно. Да, шелката малко. Че приятно. Каски, нещо специфично при приготвянето на крема? Да. Разбивам предварително сметаната и добавям по-малко в разбитата с малко пудра захар. Маскарпоне, извинявам се, черен. И после ги смесвам двете съставки. Това няма нищо. Мисля, според мен това е един много прост и изключително вкусен десерт, който наистина е един от любимите на моите дечица. Гарнираш го с ягоди? Да, с ягоди. Плодове сезонни, каквито има. В момента да. Може да си позволиме... Тя си кажеш това жълто плодче, бе? Физалис. Питаш грешния човек, ето кой може да ти отговори на въпрос. Физалис. Да, физалис. За да ти станат целувките както трябва, каква е тънкостта? Ами, аз ги суша доста дълго време на много ниски градуси, примерно около стотина. Да. И около 2 часа. 2 часа? 2 часа. На 100 градуса трябва да се пече. Да. Да се изсушат. То буквално се суши, да? Се сушат, за да стане хрупкаво и лекичко. И на вентилатор, да. Чудесно. Ти правиш много сладкиши, всъщност това ти е едно от любимите, нали? Да, права сладкиши. Моите деца изключително рядко едат. В смисъл не обичат. Е, това е нещо, което го харесват. 10 деца, които не обичат сладкиши, обичат плодове и зеленчуци. Да, не, наистина не ядат такива сладкиши. Ядат, нали, бисквитки, като им направено, примерно тортата. Може ли да пратим нашите деца при тебе малко? Може. На един летен курс по ядене. Да, също много децата много, винаги им позволявам да готвят заедно с мене, да месят, да точат, за да свикнат, да знаят как се приготвя една храна. Тя малката казва, че отговори на много, тя се увлича. Увлича ли си приготвянето още от 8 годишна? Иска ли нещо да забърква и тя? Да. Аха. Иска. Какво и даваш да прави? Ми давам, когато меса, ги оставам, викам ги един по един, нали, не тримата веднъж, защото става цялата къща. Да. По един, ела сега ти, след малко другия, нали, месът, става целите в брашно, но да знаят просто... Къщата също да. Става цялата в брашно. Е, да, това е... Както вече съм свикнала с тези неща, да. Не ми правят впечатления. Да. Не ми правят впечатления вече, защото... Красиви станаха. Сега ще хапнем, разбира се, с удоволствие в кратката пауза, която предстои. Тъй като аз затова съм дошъл днес на работа, между другото, и тебе, цвете, да знаеш. Така ли? Мастър шеф има ли тук, аз веднага идвам. Иначе се правя на болен. Добре, благодаря ти. Изглежда превъзходно, ще ги опитаме. Поздрави вкъщи на децата, са живи и здрави. Ако има нещо, обажи се. Успех! А вие останете с нас и вижте какво предстои. На първа ли? На първа. Защо не?